Здравей, днес ще играя в тази игра Blox Loot и мисля да взема някакъв нов код, някакъв рандом, белка им се падна по-доброто ледения. Сторнало и не знам дали е по... Но отивам да си изпълнявам те квестовете. Вече стигнах на това място, където трябва да отида да си изпълня тези квестове. И сега отивам на това. Вече стигнах и за квестовете и трябва да се бия с някакви там. Ще видя. Изпълних си квеста, сега пас си взимам, за да стана левел 200. На тези така ми се изнервих, че исках да я направя компото баба знае кунг-фу. Това квеста и то път не се пази успана, но търси такива ми дадат пари, за да може... Десет лайка, правя втора част. Абонирайте се за канала. Това беше всичко от мен за днес. Чао!